Добър вечер на 5 февруари, неделя. Това са новините на канал 3. В началото вижте най-важното от днешния ден накратко. Инцидент с тунела Чамишка на автомагистрала Хемус. Жена загина след като осветител на града се стовари върху автомобил. Сериозни промени в БСП ограничиха до 12 години мандата на червените депутати. Протестите в съседна Румъния продължават, въпреки че правителството отстъпи пред исканията на хората. Жена загина в тунела Чамишка на автомагистрала Хемус, след като осветител на града се срути върху колата, с която е пътувала. Ранен е шофьора на автомобила. Причината за тежкия инцидент е корозия на носещата метална конструкция. Служебният премиер Огнян Герджиков разпореди незабавна проверка на случая. Тунела остава затворен, докато не се обезопаси. Така, на практика, магистралата в този участък е непроходима. Сигналът за инцидента е подаден около 12 часа на телефон 112. Веднага на място са изпратени екипи на бърза помощ, пожарната, полицията, както и на агенция Пътна инфраструктура. Установено е, че 64-годишната жена се е возила на предната седалка до шофьора и е починала на място. Водачът, който е неин брат, е бил леко ранен. Травмите му не изискват хоспитализация, но заради шокът от преживяното се е наложило с него да работят психолози. Първоначалните оценки сочат, че причина за тежкия инцидент е износената конструкция. Тръбата посока София не е ремонтирана от 1985 година. Налице са множество течове, корозии и неправилно отводняване, обясниха от пътната агенция. Ремонтът на Чамишка започна през септември миналата година. Строителите влязоха първо в тръбата за Варна, а в този за София бе въведено двупосочно движение. Служебният министър-председател Огнян Герджиков разпореди да се предприемат незабавни мерки за обезопасяване на тунела, а на отговорните лица да бъде потърсена отговорност. Прокуратурата вече е завела следствено дело по случая. За предприетите действия служебният премиер е информирал и президента Румен Радев. Политически теми и сериозни промени в БСП. Депутатите на столетницата вече няма да седят в парламента повече от 12 години. Беше гласувано още лидера на партията да се избира пряко от всички членове с мандат от 2 години. Въпреки ожесточените спорове срещу революционната промяна и двете предложения бяха приети. Предложението за ограничаване на мандата на депутатите дойде от лидера на БСП Корнелия Нинова. Идеята е да се даде път на младите в политиката, а според нея 12 години в парламента са напълно достатъчни на един народен представител. С промяната част от знаковите лица в партията, като Михаил Миков, Ангел Найденов, Атанас Мерджанов, Янаки Стоилов и Георги Божинов, вече няма да бъдат част от парламентарната група – Коалиция БСП за България. Много от досегашните депутати днес отсъстваха от заседанието на 49-я конгрес. А тези, които бяха в НДК, категорично отказаха коментар по темата. Втората голяма промяна в устава е лидерът на БСП вече да се избира пряко от всички членове на партията. За това гласът се дадоха 493 от делегатите, 86 бяха против, а 37 се въздържаха. В края на заседанието на 49-я конгрес, лидерът на БСП Корнелия Нинова благодари на делегатите за мъдростта и разумните решения. Доказахме отново, че сме единствената партия, която стои близо до хората. Чухме желанието им за промяна и я започваме от себе си. Но това е само първата стъпка. Предстои ни втората, по-голямата и по-сериозната. А тя е заедно с народа си да променим и България. Вярвам, че можем да го направим. Финалният акорд от сцената на конгреса дойде от доайена и заместник-председател на БСП Стефан Данаилов. Вчера беше приета платформата за нова България, такава каквато и искат хората и я заслужават българските хора. Днеска беше много важен ден. Затова, защото ние доказахме пред българската общественост, че Българската социалистическа партия може да търпи и тя своята промяна. Ние конкретно говорим с какви средства и с какви пари ще се реализира това, което предлагаме на хората. И това ми дава спокойствието да мога да застана пред хората с открити очи и чело и да кажа да, това ще го направим. Аз път тая вечер, този следобед всъщност, ще цитирам също, уважаеми Конфуции, за тези, които говорят зад гърба ти, това е знак, че ти си пред тях.
Уважаеми Корнелия Нинова, уважаемо ръководство, имам честта да закрия днескашното заседание на 49-я конгрес на БСП и да открия предизборната кампания на Българската социалистическа партия за спечелване на парламентарните избори. Победа, другари! Победа! Лидера на ГЕРБ заяви, че е напълно реалистично двойно увеличение на учителските заплати, защото бюджета позволява това да се случи. Бойко Борисов посети Пловдив, където се разгневи на местната организация на партията. Той призова враждуващите кмет и областен управител и двамата от ГЕРБ да седнат и да се разберат. Не може, аз съм готов за всеки премиер преди мене да седне и да каже аз за Пловдив, или ние за Пловдив, или правителството за Пловдив е направило това, това и това. Тук не слагам апаратура по болниците, саниране на училища, на детски градини, на всичко, което това се направи през години. И вместо с цялото си настроение и самочувствие да излезе през града, защото аз в Пловдив съм си карал стажовете и помня прекрасно какъв беше, какъв стана и какъв е сега. Още няма прилика. Но с поведението си доведохте до там да се чудиме тук как са нещата. И заради поведението на един, втори или трети няма да даваме възможност да атакуват партията. Стягайте се, идете, разберете се. По-добре да се обединиме и да дадем отпор. Резултата ще ни подскаже дали, както вие казвате, ако работи отбора, да се бива. Обединените патриоти, в които влизат Националния фронт за спасение на България, Атака и ВМРО, внесоха документи в Централната избирателна комисия за участие в предсрочните парламентарни избори. Над 7000 български граждани са се подписали под документите в подкрепа на коалицията. Подписите на гражданите, подкрепили обединението, бяха представени в Централната избирателна комисия от лидерите на Атака и ВМРО Волен Сидеров и Красимир Каракачанов и заместник-председателят на НФСБ Данчо Хаджиев. На регистрацията присъстваха депутатите от 43-тото Народно събрание Явор Нотев, Димитър Байрактаров, Десислав Чуколов, Борис Ячев и евродепутатът Ангел Джамбаски. Патриотите са убедени, че на предстоящия парламентарен вод ще успеят да се преборят за доверието на голяма част от избирателите. Всичко след второ място за нас ще бъде разочарование. Не, че ще предизвика кой знае какви сътресения, но мислим, че имаме сили, обединени, да постигнем един много добър успех. Днес бяхме номер едно като регистрация от коалициите, така че защо да имаме съмнение, че ще се бориме за първото място. Още повече, като гледам как и ГЕРБ и БСП усърдно преписват от нашите програми и от програмите и на Патриотичния фронт и на Атака през всички тези години, мисля, че ние може да претендираме не само за авторство на техните проблеми, но и за по-добри резултати. Така че с нами Бог, вървиме напред, вършиме си работа по време на кампанията и ще очакваме Негово Величество българския народ да си каже думата. Всъщност днес очаквахме ГЕРБ, затова се забавихме ГЕРБ и БСП да дойде да се присъединят към Обединени патриоти, тъй като техните идеи с послания, с които излизат, са 100% у нашите. ГЕРБ вече могат да дават по 300 лева пенсия, до сега не можеше. БСП започва да връщат мигрантите, техните евродепутати подписаха документ как повече да се приемат, сега почват да ги връщат. Въобще очакваме, има до 8 февруари, все още малко време, да се пасят, отворени сме ГЕРБ и БСП към Обединени патриоти. И още на изборна тема, българите в чужбина вече могат да подават електронни заявления за участие в предсрочните парламентарни избори на 26 март. Сайта на Централната избирателна комисия е активен.
Срокът за подаване на заявления е до 28 февруари. Във всяка секция ще има отделна кабина за машинно гласуване. След като преди дни Върховният административен съд отмени решението на комисията машинно гласуване да има само в 500 секции в страната, в петък комисията е приела, че то ще се проведе във всички секции в страната и в чужбина. В деня преди вота във всяка секция, освен традиционната тъмна стаичка, трябва да се оборудва и допълнителна кабина за машинно гласуване, както и да се тестват устройствата. Електронната бюлетина трябва да се проектира по същия начин като хартиената. Разписката от машинното гласуване ще се пуска в специална кутия, а не в урните с хартиените бюлетини. Освен това, избирателят не може да промени вота си чрез повторно машинно гласуване. Централната избирателна комисия все още не е обявила търга за доставка на над 13 000 машини. Очаква се това да стане през следващата седмица. Съдебната реформа при всички положения е въпрос на политика, но партийните централи трябва да бъдат далече от съдебната власт. Това заяви в студиото на Беновска пита по канал 3, представляващия Висшия съдебен съвет Димитър Узунов. По повод избора на Стефан Милев за временно изпълняващ длъжността председател на Софийския районен съд, Узунов заяви, че той има потенциал да се справи с наболелите проблеми. Искам ясно, категорично да посоча. Изпълняващият длъжността вече на Софийския районен съд, господин Стефан Милев, не е посочен от когото и да е било. Той е избор на по-голямата част от съдийската колегия, тези колеги, които ние се подписваме под неговото предложение. Да, не се връщаме в спора, как ги броихте, кой какво, непрекъснато се говори, че вие сте човек. Това е отделна така, тема, да? Така, също така, искам да си дам въпроса. Вие сте човек на Цацаров. Този така човек на Цацаров за пръв път го чувам. Чувал съм как за човек на Бойко. В началото се ядосвах, дразнях. Но да ви кажа... Ясно. Но да ви кажа, по-добре да ме нарече човек на Бойко, колкото да речем човек на човек с червените буски или човек на Христо Иванов. Това на шега, разбира се. Или на Лозан Панов. Опазил ме Бог, не желая. Па там пък изобщо не желая. Въпреки обявеното решение на румънското правителство за отмяна на спорния указ за декриминализиране на корупцията, протестите в цялата страна продължават. Очаква се тази вечер на площадите да излязат над 500 000 души, а искането им е оставка на правителството. Снощи премиерът на Румъния заяви, че спорният указ на правителството за облекчаване на наказанията срещу корумпирани служители, което предизвика мащабни протести в страната, ще бъде отменено. Постановлението бе прието във вторник вечерта от правителството без консултация с парламента. Ще проведем извънредно заседание в неделя, за да отменим тази наредба. Докато премиерът говореше по телевизията, обаче протестите продължиха. They must go. Мисля, че те трябва да си отидат. Това е некомпетентно правителство. Ние не искаме такова. Не искаме тази грешка да се повтори отново. Ние искаме правителството да подаде оставка. Това е голям срам. Демокрацията е всичко за хората. Така че ние няма да се откажем. Ще продължим да протестираме. Да се надяваме, че ще се съберем всички заедно. Протестиращите са категорични, че няма как да повярват на управляващи, които веднъж вече са поели по погрешен път. Те заявиха, че ще продължат да излизат по площадите до подаването на оставка на правителството. Американският президент Доналд Тръмп обжалва съдебното решение за спиране на мигрантския му указ. Държавният глава беше твърдо убеден, че правителството му ще спечели в този спор. Американският федерален съд обаче временно отхвърли обжалването. Жалбата на правосъдното министерство беше отхвърлена от 9-ти окръжен федерален апелативен съд в Сан-Франциско. Магистратите поискаха от щата Вашингтон и администрацията на държавния глава да внесат повече аргументи в началото на следващата седмица. Така съдебната битка около забраната ще продължи най-малко още 7 дни, тъй като съдът трябва да вземе окончателно решение. Малко след полунощ Правосъдното министерство на Съединените американски щати официално внесе документите за обжалване на съдебното решение, което временно блокира указа на държавния глава. В петък Федералният окръжен съд в Сиатъл спря временно прилагането на указа на президента Доналд Тръмп за затягане на имиграционното законодателство. Вчера американските правителствени агенции отмениха временната визова забрана в съответствие с съдебното решение.
Вече се разрешава на всички пътници с валидни визи да влизат на територията на страната. До момента Съединените щати са отменили около 100 000 издадени визи на чужденци от 7-те държави, посочени в имиграционния указ на Тръмп. В частния си голф клуб във Флорида, американският президент заяви пред журналисти, цитирам, че в името на безопасността на Съединените американски щати правителството му ще спечели срещу съдебното решение. Междувременно около 3000 демонстранти отново протестираха пред имението на Тръмп срещу указа. Най-малко 4 загинали и 47 ранени при пожар в търговски център в Южна Корея. Инцидента се е случил в детския кът. Пожар е възникнал след появата на искри от заварачна горелка, тъй като в тази част на магазина е имало ремонт. Сред загиналите са 3 строители и 1 клиент. Първоначалните резултати от разследването сочат, че причина за инцидента е неспазване на регламентите за безопасност. И накрая нещо любопитно. Анджелина Джоли иска от бившия си съпруг Брад Пит по 100 000 долара месечна издръжка за децата им. Това твърдят източници, близки до обкръжението им. Брат и Анджелина са в дълга процедура по развод. Актрисата смятала, че тази сума ще покрие всички текущи разходи за 6-те им деца. Ще ли да правят и вноски във фонд, създаден за тях от родителите им, от общо 1 милион и 200 хиляди долара, които Джоли пожела да получава ежегодно, 250 хиляди ще се заделят за бъдещето на 6 им деца. Пит е готов да поддържа децата финансово, но предпочита да внася парите направо във фонда, а не да ги дава на Джоли за текущи разходи. Така завършва емисията. Спокойна неделна вечер! Понеделник ще бъде топло за сезона с максимални температури от 2 до 7 и дневни от 10 до 15 градуса. Облачността ще бъде значителна с повече разкъсвания и слънчеви интервали в Източна България. През деня ще остане почти без валежия, през нощта срещу вторник слаб дъжд ще превали на отделни места. Във вторник от северозапад температурите ще се понижават. Дъжд ще превали на повече места в страната. Минималните температури ще са от 3 до 8, а дневните от 6 на северозапад до 13-14 в югоизточните райони. В сряда понижението на температурите ще продължи и преди спирането на валежите. На места ще превали сняг, без да образува съществена снежна покривка. Над източните райони ще вали дъжд, като по-късно преваляванията и там ще спират. Минималните температури ще бъдат от 0 до 5 градуса, а дневните от около 0-1 в крайните североизточни райони до 7-8 на юг и югоизток. За първи път в магазините Техномаркет Lenovo представи уникалния и многофункционален смартфон Moto Z. Един от най-големите магазини за бяла и черна техника в България ви дава възможност да закупите най-тънкия премиум смартфон в света и специално създадените стилни и функционални аксесуари Moto Mods към него. Moto Mods са специално разработени приставки, прикрепящи се с силен магнит към задната част на смартфоните от Z-серията, които добавят невиждани досега допълнителни функционалности. Така може да моделирате телефона си само с едно щракване. Телефонът за момента разполага с 4 мода, като това са камера Hasselblad, спикър JBL, прожектор и допълнителна батерия Incipio. Модулът, привличащ най-много погледи върху себе си, е Hasselblad True Zoom, който дава 10 пъти оптично приближаване към обекта. Вече имате възможност да запечатвате наистина професионални кадри с смартфон камера и то без да са ви нужни по-задълбочени познания в фотографията, тъй като софтуера е интуитивен за максимално улеснена работа. Другите три приставки са прожектор, който прожектира всичко, което се изобразява на екрана на телефона. Оптималното качество се постига при 70 инча размер на картината. Тогава качеството е Full HD.
В зависимост от желанието, картината може да бъде разпъната колкото желаете. Високоговорителя е следващата интересна разработка от серията, която с едно щракване предоставя плътен и изчистен стереозвук от два говорителя. Този модул идва с вградена стойка, така че да можете да позиционирате смартфона си като истинска колонка и със собствена батерия за до 10 часова издръжливост. Модулът с допълнителна батерия пък се грижи за вас, като добавя до 22 часа време за работа и забавление. Не ми е интересно нещо ново. Дали си правил селфита? Много. А проектора? Да, би го ползвал най-много всичко. Специално за представането на смартфона Техномаркет организира и игра за посетителите на магазина. Всеки желаещ имаше възможност да се снима с най-новия телефон Moto Z, като снимката се качва във Facebook страницата на Техномаркет, а участниците, получили най-много харесвания, получават и уникални награди.